Здравейте, мистер Джи, Spot Music. В миналия епизод разгарахме Хас ефекта. Така. Имам запитване от потребител за относно панориране на ефекти. В една ситуация, когато записваме моноинструмент, искаме да дадем ефект, примерно ревърб, най-вероятно. Имаме инструмента по средата, примерно, или в ляво, дясно, вече зависи от микса. И даваме сент към ревърб. Аз вече съм направил такъв, който е в Logic Space Designer. Но просто това е за това видео. Когато инзъртваме ефекта, има моно, моно, стерео. Много потребители избират моно към стерео или самия AUX му дават стерео и инзъртват стерео ефекта. Стерео ревърб. По този начин, примерно, ревърба е в двата канала. Слушаме. Прекалено много, но се чуе. Какво друго може да направи? Ако вече сме панорирали този монозапис, сме го направили на стерео. Можем панориране в ляво сигнал да го изпратим към моно ревърб. С AUX аз вече съм създал ревърб right, тъй като сигнал ни в ляво изпращаме към ревърб в дясно. Моно ревърб в дясно. Виждате и как са панорирани. Сухия сигнал в ляво. Ето тук в миксера. Това ни е сухия сигнал, който отива в едно, който ни е този. И да чуем. Този начин имаме сухия сигнал в ляво, ревърба в дясно, нали, зависимост от как са вързани системата. Така, същия начин правим и с другия канал. Сухия сигнал. Го изпращаме вложен моно ревърб. Така имаме два моно ревърба. Един е в ляво, другия в дясно. На които можем да дадем и различни настройки. Примерно тук е, за това видео съм направил хай-кат на 5300, единия е 2,15 секунди, другия е 2,55 секунди и така нататък. Това е просто за видеото. Не че ще звучи перфектно, но допустим двете китари, всяка с изпращане на сигнала си към противоположно панориран моно ревърб, чуем резултата. В следващото видео ще покажа как да сложим еквилайзер
на ревърба, различни настройки, така че сега в момента всяка звучи ревърба по средата две тиги. Но това е като демонстрация на панорирани ефекти. Благодаря много, мисля, че е спот.